Валю ли? Не, Костя. Какъв Костя? Косю ли бе? Костя. Кости. Като кости. Така се казва, да. Падна ми е също. Давай, пускай. Ако се блъснеш, там не ми е ясно как се прави. Ева се тръка! Да, чем трък! Не, за трикове. Тръгвай нагоре. Обаче става трикове. Давай, тръгвай нагоре. Той трик беше супер. Айде. Сега станем на пекса, бе. Ние сме публика. Да. Опа! Началото как тръгва. Той се научил вече. Научи се вече, да. Аз това виждам. Щом кара в баирчето. И да мага да падне. О, почти готов за вой. Много як трик! Много яко! Там му е техничко. Тук ще направи завой. Сигурно. Той широко му са бе. Не се засилвай повече. Тук искам да направиш завой. Не се засилвай повече. Тук някъде направи завой, но не се засилвай. Айде, давай сега. За малко. Още малко. Не трябва да се накланяш. Ти искаш да паднеш, да правиш трикове. Давай, че те записвам. Да, искам да направим по-дълъг клип този път. И ще стане по-дълго. Вече е 2 минути. Да, това балон ли е горе? Какво е? Това вчера го пускат. Да. Давай, татче. Вчера го пускаха. Не знам ли е балон. Може пускат балон всяка вечер. Всяка вечер ли там има рожден ден. Виж как си слезе лесно. Не, аз не съм вече. А те усетихте как си намери... Усетихте как си намери... Как си оправяш кръка отзад да ти е удобно? В движение. Ми е така? Давай. Как го правиш това, бе, тате? Направо от нула тръгва. Не трябва да се запише на някакви такива. Браво! Ела си трика! Направо го изхвърля. Хайде, татче, на клип сме, давай! Айде, че сме на клип. Айде, че не искам да го спирам, тати. Я пак направи някакво. Не се засилвай много. Искам сега да се опиташ да направиш там завой. Но за тази цел не трябва да си много засилен. Айде, завивай. Как го подхвърляш само?